Ще мога ли да бия смаш с завързани очи? Нека разберем. Отидах до другия кор да взема топки, но се оказа, че съм взел топките на някакви хора и дойдоха да си ги търсят. Вой, извинявайте. Аз просто го видях. Че сега търсим да го намерим. Какво вика той човека? Бърках кож. Аз бях с завързани очи. С завързани очи. Преди да започнем обаче, нека кажем две думи за самия удар. Всеки, който играе тенис, знае, че смашът, или както му викат смач, но не ми харесва как звучи, така че ще му викам смаш. Смашът в тениса често се сравнява с сервис във въздуха. Един от най-силните и доминиращи удари в играта. Това е моментът, в който топката е високо във въздуха и ти имаш шанс буквално да я забиеш в полето на противника. Затова много играчи го наричат ударът за наказание. Интересното е, че макар да изглежда лесен, смашът всъщност е един от ударите, които много играчи пропускат най-често. Дори професионалистите понякога изпускат така наречения лесен смаш. Така че въпросът днес е: ако професионалистите понякога бъркат смаша, аз ще мога ли изобщо да ударя един без да виждам топката? Нека разберем. Чуваш топката и не знаеш какво става. Дори не чуваш, чуваш някакви гласове и просто чуваш топката. Чакай 10 минути. Забави мега много. Нещо не се получаваше и осъзнахме, че аз всъщност не знам как лети топката към мен, така че Денката ми показа. И след като разбрах как лети всъщност топката, нещата се промениха. Не, аз не чух, че удари. Но дори знаейки това, просто бях по-близко, но не можех да оцеля това. Аре! Оцелих я! Ей, не я вкарах, но е напредък. Знаеш кое е най-интересно? Защото аз си ги хвърлям долу-горе. Трябва да ракета. Опа. Да. Аз ги хвърлям долу-горе перфектно. А ти не знам как ще ги... Не знам как ще ги хвърля всъщност. Окей, готов съм. 3, 2... Майка, това е много трудно. Да. Да. Това беше много близо, брат, да. Близко беше. Това беше да. Да. Като видях нещата как седят отстрани, сменихме тактиката. Разбрахме се Денката на 1, 2, 3 да хвърли топката и да ми каже сега, кога трябва да ударя или да замахна. Трябва да се подготвя, но тогава да кажеш сега. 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 Може да сме си правил кукинг. Кукинг. Ще направим. 1, 2, 3. Сега. Ой, първо яко не малко, що такова. Сега. Ей. Сега. Че се прехвърли. Общо. Добре, айде. Сега. Сега. Ай, как я пропуснал, мина през аркетите. Ето между през
дупката ли? Кордажа ли имаш дупка? Проверявам, човек. What? Ти как? Сега. Брат, човек, не се може да си разли сантиметъра, много близо бе, да. Малко някой не прави. Реално може да кажа не. Бях все по-близко до целта. Сега. Дори когато оцелвах топката, това ми даваше всъщност надежда, че аз мога да се справя с тази налудничева идея, която ми е дошла. Сега. Извинявай, знам защо трудно. Добре. Сега. Една идея по-супер. Майко ми на... Сега. Ти си помислих, че удариш лесна, че чак се опърне. Сега. Ой! Ръката ли те удари? Моля? Ръката ли те удари? Не. What? Нищо не удари. Сега. Брои са, вътре. Коментирайте Вътре. да става. Дали е вътре? Надявам се ви е харесало. Коментирайте дали вие можете да оцените с замръзани очи. Останете на за още и до следващия път.